Няколко думи за ORM технологиите и Entity Framework. Значи ORM технологиите, тук ще мина много набързо, общо взето свързват базата данни, където стоят вашите данни в таблички и връзки между тях, както видяхме преди малко, и вашето самото приложение, което да кажем C-Sharp програма или PHP скрипт. ORM дава техника, мапва данните, тук няма да влизаме в дълбоки неща, но с две думи, от едната страна имате базата данни, която изглежда по някакъв и такъв начин, а от другата страна имате някакви класове от програмирането. Така, колко от вас имат понятие от обектно ориентирано програмиране? Клас, обект, student, test, равна new, student, добре, познато ви от някъде, нали? Общо взето на всички езици student, test, равна new, student, не мога да сети. Някъде да... Добре, на JavaScript е var student или let student, но общо взето е все такова нещо. Значи, имаме таблици. Таблиците в базата данни могат да се визуализират чрез диаграма. Аз сега ще го направя. Конкретно ползвам Microsoft SQL Server, защото е една от най-приятните бази данни. В смисъл най-добре направена, най-юзер-френдли, просто ползва лесно, с лекота. И туловете са добри. В смисъл аз в момента ползвам инструмента Microsoft SQL Server Management Studio. Това е инструмент, с който чувъркам из базата. Тоест това е девелопърски тул. Ако ползвате MySQL, може да ползвате към PHP MyAdmin или да ползвате някакъв друг инструмент, с който чувъркате в базата, прямо HeySQL или нещо друго. И сега какво се вижда? Че един пост има много наброй коментари. Нали, тук имаме едно към много релация от гледна точка на базата данни. Поста си има юзър, един юзър има много постове, един юзър има много коментари. А коментарите се създават от юзери. Вижте ли връзка? Тоест, коментара не може да съществува без юзър. Коментар е свързан към юзър, който е автор. А постът е свързан към юзър, който му е автора. А коментара, за да го направите, трябва да има пост, т.е. статия, която коментирате, и трябва да има юзър, който е автор на този пост. И сега вече, ако ето тук в коментарите, да кажем, автора едито, ако е нулева колона, т.е. така, която приема нова стойност, тогава може да имате коментар без автор, иначе не можете. Ще ви покажа как това се мапва в C-Sharp. И тук имаме постове и тагове. Примерно имаме някаква новина за PHP, тя е тагната с Programming и с PHP. Имаме друга новина, която е да кажем за MySQL, и тя е тагната с Programming и MySQL. И всъщност се оказва, че един таг, да кажем Programming, се отнася за много статии. И едновременно с това, една статия се отнася за много коментари. Нали? Смисъл, това се нарича връзка много. Тя се прави с междинна таблица. В междинната таблица пише, че статия номер 7 е свързана с таг номер 12. 12 е тага PHP, а статия 7 е излезе нова тенденция на PHP, която е всемогъща. Примерно, някаква статия. Така, тук се опитвам, понеже има хора в залата, които не разбират база данни, долу-горе да обясня концепцията. Тая картинка визуализира нашата релационна схема, т.е. визуализира какви таблици имаме и какви колони имаме в тези таблици. Може между другото тук от Table View, чакай само сети как беше, май че трябваше да ги маркираме, Table View стандарт и тук Arrange Tables, могат да се видят и типовете. Ето сега, това е колона ID, която е Primary Key, т.е. това е номер на статията, да кажем 12, автор е, да кажем, Пешо, или ако е Null, това е guest публикация. Публикация без автор. Може да позволяваме такова нещо. Подобно е, да кажем, тук за коментарите. Ето го. И така, имаме коментари. Коментара не може да е без пост, т.е. не може да коментираш нищо. Трябва да коментираш някои от статиите, но може да е без автор. Анонимен коментар. Виждали сте го това, всички това сайтове за новини практически. Там имаме нещо подобно. Малко по-сложно може да е. И така, показва вече, че имаме някакви постове. Постовете си имат автор, да кажем 14. И може да видим, че този автор 14 е всъщност, ето, той е юзер Каля. Някакъв си, да, очевидно чужденец, който му е хеширана паролата. И така, ORM фреймворка прави мапинг. Как става това? Няма да минавам през слайдове и такива неща. Направо пуснал съм инструмента Microsoft Visual Studio, който програмира на C-Sharp или може би на C++ му е добре познат, който програмира на PHP може да не му е добре познат, среда за разработка. С нея пишем C-Sharp програми. Това, което ще направя е, ще пиша код, ще създам нов проект, който е от тип конзолно приложение на C-Sharp. Значи Windows,
език C-Sharp, платформа Windows, конзолно приложение. Може би знаете, че C-Sharp вече официално се поддържа и за Linux и за Mac от Microsoft, стана open source проект, това е отворена технология наравно с PHP, MySQL и т.н. Но още малко време трябва да стане истински популярен open source продукт. Как ще окръстим? Примерно Examples ORM. Защо? Защото ще правим примери с ORM технологията. И това, което аз ще направя след това, ще бъде следното нещо. Тук имам празен проект. Нали? Някакъв празен проект, в който мога да кажа Hello, Ctrl F5 го стартира. Сега на някой може да им изглежда много достатъчно, както ми сега. Понеже в залата имаш хора, които почти нямат понятие от програмиране, почти нямат понятие от тази данни, затова разказвам тук много детайли и допълнителни неща от сорта на какво е C-Sharp, какво е Visual Studio, какво е конзолно приложение и такива тъпоти. Така, това е един проект, в който имаме няколко файла. В тези файлове е нашия продукт, приложение. Дали? Така, в случая го правим конзолно, защото няма да правим веб-базиран интерфейс. Ще правим просто, ще печатаме на конзолата, ще четем и пишем по базата данни. Правя десен бутон и казвам добави ми нов item и тук избирам от Data секцията ADO Net Entity Framework Data Model. Сега това е инструмента го прави. В други платформи може да намерите други инструменти, обикновено са конзолни, пишете едни команди с някакви параметри. Инструмента ще ми направи Data Model, т.е. той по базата данни ще генира C-Sharp класове, с които да си говоря с базата данни. Ще ги разгледаме след малко. Ще окръстим, примерно, модел блок. Да кажем по този начин, казвам добави ми такова нещо и сега избирам какъв вид подход ще ползвам за да мапна данните. Единия вариант е да тръгна с празни класове, да ги напиша и след това да кажа засили ми ги към базата, т.е. създай ми релационна схема. Другия вариант е аз да кажа, че искам код first модел от базата данни, т.е. да ми създаде C-Sharp класове чисти от базата данни. Другите няма да ги разглеждаме, днес ще работим с това. Сега тук трябва да се дефинирам конекции. Конекцията доста лесно се дефинира. Казвам, че сървъра ми е. Тук ползвам едно нещо, което се нарича SQL Server LocalDB. Това е безплатна версия на SQL Server, която на всичкото отгоре ви инсталира база данни в Windows или там в компютъра, грубо казано, която обаче не е стартирана и стартира on demand. По време на connection стартира. Сега представете си MySQL написа, ама PHP-то като спрова се крекне и MySQL се пуска. Което е готино, удобно е. Така работи LocalDB-то. Аз му казвам LocalDB, име на инстанция, на локалния сървър и тук ми излизат базите данни. Аз избирам тази блок, към която бях се закачил, тествах конекцията, натискам ОК и сега всичко ще заработи. От тук нататък би трябвало да ми види този тул, който е добавка към Visual Studio или част от Visual Studio, инструмента с който мапвам базите, той вижда таблиците и вика, бе ти кои таблици искаш да мапнеш. И аз казвам всички без SysDiagrams, защото SysDiagrams таблицата е тая, в която рисувахме диаграмите преди малко. Тя не съдържа данни, тя съдържа метаданни. Така. И всъщност имаме постове, коментари и така нататък. Давам финиш и вижте какво ще бъде генерирано за мен. Тук минават разни неща, добавят се референции, теглят се разни библиотеки от интернет. Може да ви е познато във всички, нали, общо взето среди за разработка и езици и платформи го има това нещо. В PHP се ползва Composer, в Node се ползва NPM Package Manager, в Java се ползва, да кажем, някакъв друг Package Manager от сорта на Gradle, от сорта на Fibata. И така, тук се ползва те наречения, как се казваше, NuGet. И всъщност какво получаваме? Клас пост. Вижте какво има в поста. Има ID, автор ID, title, body, data. Тоест получаваме мапинг. За всяка таблица от базата получаваме едно класче, което много прилича на нея. И всъщност съответствието или мапинга, това което ORM-а прави, Object Relational Mapping Framework-а, е да прехвърля данните от едното място на другите. Нещо повече, тези полета са нотирани. Тук пише, title е до 200 символа. По-нататък, като пристроявате web приложение, директно валидатора на поленцето от web формичката, ще вържи тук и ще кажа, това title ти е задължителен и е до 200 символа и като въвеждаш грешни данни, ще ти изгърми. Така.
Ще го нарисуваме това нещо. За целта във Visual Studio казваме добавим и нов item. И този item ще го наречем, ще е от тип клас диаграма. Ариве, клас диаграма. За блога. Просто за да видите тези класове как се визуализират. Това е този. Отиваме в клас диаграмата и ги изплекваме. Ами да, всъщност връзките между тях не се появиха, защото този инструмент е малко глупавичък. Както виждате, тага има постове. Да, бе, връзките не ги показвам. Както да е, всъщност имаме класове с две думи, които съответстват много точно на ето тази картинка момент. Само да изкарам, картинката беше, ето, тук трябва да дам рефреш, защото ми липсва картинката. Аз не съм я записал. Е, на тая картинка. Добре. До тук, какво направихме? Създавахме проект, направихме корекция по базата и просто казахме на Visual Studio, изтегли ми данните и ми генерирай класове. Visual Studio генерира класове. От тук нататък вече може да си пишем нашия код и да се свързваме с базата данни. Как го правим това? Ами просто създаваме един такъв модел. Казваме, примерно, var базата данни е равно на блок модел ли се казваш? Модел блок равно на new модел блок. Създаваме този мапинг, който ни беше генерирано. Може да го разгледаме този клас. Той е, какво съдържа? Ми съдържа множество от коментари, множество от постове, множество от тагове, множество от потребители. Нали? Тук тия не ги гледайте, малко по-сложни неща. И какво може да направим? Може да кажем db.comments и това какво връща? Връща коментарите. Как може да ги отпечатаме? Или айде ще отпечатаме всички юзери. Ще по-лесно. Казваме for, примерно var u in db.users. Това е вече C-sharp for each цикъла. Има го и в другите езици за програмиране. И може просто да си отпечатаме u.username. Ctrl F5 и нещо се изчупи. Сега ще видим. For each-а вика не може да... Какво искаш, бе, пич? А, трябва да кажа for each. Добре. Напоследък пиша на JavaScript и там е for, бъркам ги, for each. Просто думичките между езиците се различават и ако 3 месеца пишете само на един език, другите ви езици са слаби. Това е абсолютно нормално, ако 3 месеца говорите само на английски, като се върнете на летище, ще почнете и тук на английски да говорите. Така, какво направихме? Взехме всички юзернейми. Тоест, в крайна сметка имаме 2-3 реда код. Само за сравнение, някой коректвал ли се през PHP да кажем към база данни? Повечко редове код е, нали? Казваш select звезда from users, open connection, statement, execute statement, query, не знам си какво, Значи нещата са малко по-сложни. Примерно PHP, MySQL, example. Тоест, ако не ползвате ORM, за да разберете разликата, нещата биха могли да бъдат по някакъв е такъв начин. Вижте какво правите. Първо казвате свържи се, ама ако има грешка гръмни, след това казваме избери тая база, след това екзекютваме един стейтмент и след това правим докато има не знам си какво, for each, печата. И това нещо печата всички юзери в табличка. Това нещо на C-Sharp е всичко на всичко 3 реда. Но 3 реда при проста заявка, при по-сложна заявка разликата е брутална. И ако трябва да го пишете, примерно, сега мога да взема всички юзери и за всеки юзер неговите статии. Хайде да го направим това нещо. Значи сега ще кажа for each var article статията в юзера точка неговите постове. Това нещо в базата данни го нямат. Всъщност в базата данни по принцип има връзка и с най-щабите са пост. Има foreign key към автора, който е от тип юзер. Обаче тук имате автоматична връзка и всъщност може да вземете статиите на съответен юзър. Ако имате обекта от тип юзър, може да му кажете просто дай ми неговите статии. И това нещо в базата данни ще направи автоматично SQL заявка, след малко ще ви покажа или може да ми напомните. И сега ще отпечатам, да кажем една табулация.
и тиренце и примерно е така. И тук ще кажем артикъл, да кажем заглавието. Имаме всички полета. И сега какво ще направим? Виждате ли? Ето първият юзър Пешо има тези три статии. Вторият юзър Иван има тези три статии. Третият юзър има тези три статии. Между другото, тук се появяват едни празни редове. Предполагам, че някой е вкарал в базата просто чертая крайна ред. Вътре в самото заглавие на статията има празни редове. Марика няма статии, Тенго има и така нататък, и така нататък. Виждате какво се получи. И това нещо сега, ако трябваше да го напишете на PHP, трябваше тук в цикъла да имате още нещо е такова. Изпълним още един селек, път пусни, път ръчка. Така, това нещо всъщност отдолу генерира SQL заявка. Може би знаете, че в базата данни се работи с езика SQL. Тоест имаме специален език, с който правим заявки. Аз ще ви покажа с две думи какво представлява, защото нямам време за повече от две думи. Мога да напиша select, да, може и да се увеличи, звезда from posts F5. Това дава всички колони. Или мога да кажа дай ми title от таблицата post. И мога да кажа where user title, запетая, примерно, author ID. Изпълняваме това. Where, примерно, author ID е равно на 8. И това ще ми изкара всички статии от 8. Нали? Виждате, може да се правят заявки, може да се филтрира, може да се взема част от данните, всички данни, може да кажа дай ми първите 5 реда, първите 10 реда и подобни неща. За къде ви трябва? Ами, примерно, представете си, ако показвате коментарите за дадена статия, ще трябва нещо е такова да направите. Покажем всички коментари, where статия ID равна 17. А в уеба, в уеб приложението ще е моето приложение, чертичка статии, въпросително ID равна 17. Това сте го виждали в разни приложения. Добре? И всъщност, ето как се правят нещата. Сега това нещо скритичко генерира за вас SQL. Сега ще го покажа. Ще пуснем един, нарича се SQL Profiler, го наричат Microsoft. Не е много правилно името, но това е софтуер, с който мога да проследявам SQL заявките, които, с които моя сървър си говори. Значи моя сървър си говори с някакви така, това, тия трябва да мога да ги зачистя. И така, моя сървър си говори с различни програми, в случая с тази C-Sharp програма. Когато я стартирам, погледнете какво се случва тук. Виждате ли? Някой изпълни едни заявки. Да видим какво се случва. В началото се случва ето това, след това започват някакви бачове, някакви стор процедури. И какво пита той? Абе, вика, има ли база данни блок? Проверява дали я има. После информира се, има ли ги тези таблици в блога и така нататък, ако ги нямаше гръмни. Това е свързано с те наречените миграции, което е дал функцията NoRM Framework. Когато промените структурата на базата, да може да си обновите класовете и да обновите и базата. Абе, сложна материя, не за 20 минути, но в крайна сметка, това, което ние изпълнихме, беше, това все още е свързано с миграциите. Това, което ние изпълняваме е... айде бе, пич! Така, ето това. Дай ми всички юзери. И то дай ми всички юзернейми, фулнейми, пароли и т.н. от таблицата с юзерите. И за всеки ред от тая таблица казваме дай ми от таблицата, тук се вижда от таблицата постове, постовете, където user ID-то е 1. След това на долния ред се вижда където user ID-то е 2 и така нататък. Тоест направихме N плюс 1 заявка. Това се счита за лоша практика, защото е бавно. Представете си, ако имате 1000 юзера с по 1000 продукти, ще направите 1000 заявки, които връщат по 1000 елементи. Въобще това е много по-бавно, отколкото следното нещо. Аз мога да кажа users. Include и мога да кажа у стрелка, само че трябва да импортна system.
data.entity.link. Май така беше. У стрелкичка у точка постовете. И сега казвам, дай ми юзерите заедно с техните постове. Изтривам това и пускам програмата на ново. Сега ще видите какво ще стане. Empty Framework е умен и ще кажа, аха, това ми иска наведнъж всички юзери с всички тези постове. И я да кажа на SQL сервера една голяма гигантска заявка да ми направи и да ми ги изкара. Вижте, резултат е абсолютно същия, но иначе от към база данни ще видим, че всъщност имаме просто ето това. SQL заявките, могат и да са малко по-големи. Ето това е заявката. Аз ще я копирам и ще я пусна в Management Studio-то, за да видите какво се случва. Всъщност, то копира. Казва, дай ми юзера и неговите статии. И после ги съединява. Дай ми юзер, другия юзер и неговите статии. Дай ми третия юзер и неговите статии. И така нататък. И си ги съединява. Това е една магия, която ако я правите на ръка, ще изпишете много редове код, ако не са и стотици. И така. Всъщност, какво ви показах? Показах ви четене на данни. Сега може да правим по-сложни заявки. Прио може да кажем, я ми кажи, ето така, може да правим по-интересни заявки. Я ми кажи, всъщност, юзър, да кажем, пешо, колко статии има. Как ще го направим? Ще кажем db.users. Точка намери ми, ще кажа точка where, намери ми юзер u, такъв, че u.username е пешо. Така, това е ламбда функция, познато ли ви е? Във всички езици съвременни ги има. Ало хора, ви програмирате ли? Ламбда функции. Функция, която нали, връща някакъв резултат. Така. С това нещо филтрира. И аз казвам, намери ми всички юзери. Такива, че юзера U, него юзернем е пешо. И така намирам пешо. И мога да кажа, отпечатай ми .where, .where. Само, че дай ми първия, защото може да има няколко такива юзера. Нали? Така, дай ми първия и на този първи му отпечата името. И сега какво ще стане? Ще се отпечата името на юзера, чието юзернейм е пешо. Това е Петър Петров. Така. И аз мога да кажа, отпечатай ми на пешо, на юзер пешо, постовете .count. И всъщност, това ще ми отпечата на пешо колко статии има. Естествено, заявката отдолу ще е малко по-грозничка. Може да я видим. Но ние не я пишем. Това е долу верата. Че всъщност, ние тая заявка не я пишем. ORM фреймворка пише вместо нас заявката, която може да е много грозна и много сложна. Всъщност, често пъти се получава така, че това за къде е, бе? Селектва модел хеш, селектва, ето вижте какво прави. Селектва първия, точка first, от юзер, where, username е пешо. Вижте ли как го превежда от C-Sharp към SQL. Доста е интуитивно. И след това казва, това е, че го е приключило, и след това казва, понеже пешо е юзер ID 1, селектне ми постовете, където пешо е, трябваше да има някъде каунт, бе. Това не е много умно. Като гледам всъщност тегли постовете, за да ги преброи, което не е умния начин. Умния начин е просто да кажеш на SQL сервера, дай ми каунт от това нещо. Може и аз нещо да не съм, защото казвам точка пост, точка .count функция. Да, ето това бъркам. Между другото това, само с тая промяна, вече ще получа нова заявка, пак ще получа същия резултат, но заявката вече ще бъде съвсем нова и ще бъде...
така, така, точка постовете, точка каунт, или може би трябваше да кажа точка... Не, няма как да кажа. Точка постовете, точка каунт. Еми явно не го прави по най-умния начин, което ме навежда към посланието, което дам. Тия ORM фреймворци, какъвто Entity фреймворк, който ви показвам в момента, страшно много улесняват работа. Но често пъти те правят нещата по неоптимален начин. В смисъл, става лесно, става бързо, но не става по най-умния начин. Що ми? Защото машината мисли, нали? Едно е ти да инсталираш там драйверите, друго е да кажеш на Windows Now Preza. Ще сложи ли най-хубите драйвери за видеокарта? Трънки, ще сложи някакви, които ги има от миналата година, и това е положението. Нали? Тоест, когато софтуера мисли вместо вас, ви спестява много време, но не винаги го прави по най-умния начин. И така, какво ще иска да ви покажа? Да. Ами, да предположим, че искаме да направим нов юзър. Как го правим това нещо? Ами, правим юзър. Юзър, примерно, Наков. Аре бе. Юзър Наков равна new юзър. Нали, това е клас. И мога да кажем, примерно, Наков точка first name е равно на примерно, ето казвам, Наков. Той е юзър точка, да кажем, постове парола, парола няма да има, ми няма нищо. Ще има юзернейм, равно на Наков, или пса точка на, да кажем, му е юзернейма. Нещо не мога да пиша на тази клавиатура. Така. И това какво прави? Това прави обект юзър в паметта. Аз искам този юзър да влезе в базата данни. Два реда, или по-скоро цели три реда. Var db равна new, създаваме си връзката към базата данни или нашия ORM модел. На модела казваме db.users точка добави ми този юзър нам. И след това казваме db точка запомни всички промени. Значи, каква е концепцията? Концепцията, че аз мога да направя една или няколко или нула промени в модела, който ми е мапинга към базата. Първо, добавя един юзър, да му добавя коментари. Айде даже на този юзър ще му добавя някакъв пост. Как ще стане това? Ще кажа пост p равна new post, нали така? p.author, .author му е Наков. Вижте колко... Така, то го е мапнал като юзър автора. Автора на статията е Наков и p.title, title е равно на статия от Наков. Нали така? И да кажем p.точка, то ще има, тук има дата. Датата на тая статия е равна на текущата дата. datetime.now. Така, p.точка body, тук е някаква статия дърбъра. Примерно. Така. И сега казвам, добави ми юзър Наков, добави ми в постовете, ми добави това P, което ще го направя на артикъл, ренемнат го с Ctrl-RR и накрая ми дай Save Changes. Тук съм забравил точка и запетая да сложа. Постове. Какво направих? Създавам юзър, създавам пост, който е вързан за този юзър, нали? Връзвам се към базата, казвам добави ги тия двете и при Save Changes ще се изпълнят два броя SQL команди. Entity Framework е достатъчно умен и ще каже, аха, артикълът зависи от Наков, значи първо Наков ще покараме, ще ми сърпи Наков в база данни. База данни ще му даде ID, ще му даде ново числоце, уникално да кажем 38. След това ще създаде статията на Наков и ще сложи вътре в автора ID колон 38. Съответното или там къвто номер е бил даден. Дайте я видим, ако не съм сбъркал нещо, може би това нещо ще проработи. Нищо не трябва да даде като резултат, защото аз нищо не печатам на конзолата. Тоест, ако не даде грешка, значи всичко се е случило нормално. Отварям една соба, в
по-цивилизованите езици като C-Sharp и Java, когато има проблем, възниква exception. Т.е. програмата гърми. Когато няма проблем, програмата минава мълчаливо. Това не е така в PHP, в JavaScript и в други езици, където ако има проблем, ти връща грешката под формата на някакъв error код, който ти трябва да провериш изричен с if. If има грешка, направи нещо си. Или с две думи, ето това, вижте какво прави. Or die, проверява за грешка. И ако има грешка, прекратява програмата. Както е. Стартирахме това нещо. Сега да видим какво има в юзерите. Селектваме всички юзери. И виждаме, че най-отдолу има нов юзер, Светлин Наков, чието ID е 18. Отиваме да видим какво има в постовете. И виждаме, че има пост номер 33, който е статията на Наков, а автора е новодобавения юзър ID 18, който е username.naков. Ако стартирам още веднъж програмата същата, какво ще стане? Първо предположение е нищо. Не, да, ще стане нещо. Дайте второ предположение. Ще гръмни ли или ще мине успешно? Ще гръмне. Защо? Защото има уникален ключ по колоната username. Сещате ли се, че не е добра идея в един блок да имате двама юзери с username NAT? Нали? Не е добра идея. За да не се случва това, ето върху ето, тази колона тук, която е в юзерите username, ето тук, върху нея има индекси, сега ще ви го покажа. Има keys, това е primary key, индекси, unique keys, users по username. Аз съм си направил да не мога да се дублират юзернеймите. Тоест, ако някой се опита да добави дублиран юзернейм, му гърми на ниво база данни. Тоест, самата база данни пищи. И понеже база данни ще гърми, ORM фреймворка ще хване грешката по време на ето този save changes тук. Ето това е save changes. И ще хвърли exception. Да го пуснем и да видите какво ще се случи. Тоест, гръмна, това нещо дългото се нарича exception. Много е често в програмирането, особено ако пишете на по-високо ниво. Сега, ако някой от вас програмира на ниско ниво роботи, там може би exception няма, защото има по-малко памет, защото е real-time система и т.н. Но в по-високото ниво програмиране, така и C-Sharp, Java и подобни системи, имаме ексепшъни и вижте какво каза. Ексепшъна дава информация кой е гръмнал, на кой ред, в кой файл и какъв е проблема. Ето, cannot insert duplicate key row object in users, защото имаме duplicate key v, дубликциран key с име s.naco, по индекса unique key username users. Тоест това е толкова детайлно съобщение за грешка, че всеки, който има малко понятие от база данни, ще разбере какво е сбъркал. Или то не е сбъркал, ами какъв проблем е възникнал, защото това не е грешка. Някой да се опита да се регистрира в Gmail с нещо, което го има вече, не е грешка, по-скоро е нали, проблем, който трябва да се обработи. Okay. Дай друг юзернейм, да кажа. Добре, т.е. какво ви показах до момента? До момента долу-горе ви разказах, че една релационна база данни представлява съвкупност от таблици, в които има данни. Обикновено данните са свързани помежду си. Поста има автор, коментара има автор. Юзъра има много коментари, юзъра има много поста. Един пост има много тагове, един таг има много поста. Нали? Това са връзки, това е базата данни. Чрез Visual Studio и неговия фреймворк Entity Framework можете да правите ето такива съответствия с базата данни. Имайки веднъж съответствието, можете да правите заявка, т.е. да чувъркате от данните и да изваждате тия, които ви трябва. Примерно аз сега мога да кажа, покажи ми всички постове, които са създадени миналата година ноември месец и за всеки от тях ми кажи колко коментара има. Това ще ми е два реда на C-Sharp. Точно с два реда аз тези данни ще ги изкарам. Ако трябва да пишете това на PHP, няма да е два реда, няма и да е 20 повече. Обещавате. Така, и от тук, сега отваряме една скоба. В PHP също има ORM фреймворк.
PHP не е чак толкова, как кажа, лош език или дори не, той не е по-лош. А, просто в Microsoft обичат да се интегрират нещата, да стават лесно, с едва ли не смишката с някакви такива приоми, което е много добре за старт. В момента, в който ги научите тия неща, мишка никой не ползва, нали? Пишат са на ръка. И всъщност, сега искам да ви покажа, имаме ли време, всъщност? Имаме. Добре. Да ви покажа как аз мога да създам класове на C-Sharp и да и по тях да направя база. До момента аз направих първия сценарий, който беше следният сценарий. Имаме готова база. Тоест някой дейтабейс експерт е нацъкал таблички, вкарал им данни, задаваме правим типове и така нататък. Втория сценарий. Аз съм програмист, не разбирам база данни. Първо направил съм една игра. Искам вътре да се записвам юзерите и кой юзер колко точки има. Пример, класация. Как ще го направя това? Стартираме от абсолютно нов проект празен. Добре, и го казваме game ORM scores. Примерно, да кажем, че е такова, конзолно приложение, абсолютно празно, т.е. втори пример, изтриваме стария, нов пример. В този пример искаме да направим следното, искаме да имаме юзери, и юзерите да си имат точки. Нали, примерно, играеш на нещо, изкарваш 1000 точки и слагате в класацията. Нали? Виждате, всички игри имат класация, накрая като убият, ти казват и са на 12-то място. Така, защото си играл много лошо. Така, и казваме, добавим и нов клас. Да кажем, класа ще го кръстим user. В класа user какво ще сложим? Ще сложим едно property. Property, това е поле с данни. Така може да го приемете. Property, което е, да кажем, user ID. След това ще сложим или само ID. Това е ID-то, номера на юзера. След това ще сложим едно property, което е, да кажем, името, което ще е от тип string. Така. И да кажем някакво property от тип long, което е точките. Колко точки искаме. Имаме готов клас и искаме да запишем в база данни класацията с точките. Дали? Юзера Пешо колко точки има, Гошо колко точки има, Киро колко точки има. Как ще го направим това? И трябва да направим още един клас, който е връзката между моите таблици и базата данни. Как става това? Ами казваме с десен бутон Add New Item и казваме от тук Data, казваме ADO.NET такъв модел, модел Game ще го кръстим, който ще е Empty модел. Това защо го правим? Защото искаме няколко класа да бъдат направени за нас и да ни се добавят разни неща. Не исках това. Sorry. Сбърках. Сега ще го изтриго това, което ми създаде. Исках empty code first model, само че модел game. Само че тук трябваше да кажа empty code first. Аз това ли дадох преди малко? Да. Тоест, да, сгреших преди малко. И сега ще го направя empty code first модел. Което означава, code first, това означава, пишеш първо кода, първо си шарпа, не мен. И после, то ще се създаде по него база. Това се нарича code first подход при ORM технологията. Другото, което правихме преди малко, беше database first. Първо имаме база, в началото бе база. И тя също съществуваща беше създадена от някой. И ние направихме си шарп програма, която ще върка бъде. Първи сценарий. Сега работим по втория сценарий. Началото бе кода. И той беше написан, някой беше направил играта, искаше да и добави база данни, за да пъха в нея резултатите на юзерите, кой колко точки. Нали разбирате втория сценарий? Така, какво беше създадено за нас? Беше създаден един модел DB контекст. И тук, в модел DB контекста, ние просто трябва да сложим нещо е такова. Public Virtual DB Set от User и тук казваме Users. Това е всичко. Даваме името. Какво искаш би? Pitch. Това е Public. Този клас трябва да е Public.
защото и другия паблик трябва с еднаква видимост, подробности. Така, готови сме. Това беше всичко. От тук нататък аз искам да добавя нов юзър от класацията. Предполагаме, че играта имаме и там, когато свърши играта, в евента он човека е убит или там героя е умрял, правим следния код. Var db равно на new, нещо беше game model, и казваме user равно new user, и човека, да кажем, си е въвел името Пешо и е скарал е толкова точки. db.userите.добави новия юзър, db.saveChanges. Нямам база данни, забележете. Само, че трябваше да кажа user и тук, защото нямам конструктор, сега който разбира от това Пешо ме разбере. Name и е Пешо и score, скора му е някакво число. Така, какво правим? Създавам класа, който свързва моята C-Sharp програма с базата данни. Първа стъпка. Втора стъпка, създавам юзър и го добавям в класа, който ме свързва с базата данни. Трета стъпка, казвам, запиши промените в базата данни. В този момент, този метод SaveChanges, познайте какво ще направим. Ще кажа, аз имам ли базата данни, чакай да проверя. Ще свържа с SQL сервера и ще кажа, имам ли такава база с това име? Ще кажете къде е името. Името ето тук, в app.config, ето тук има connection string. Ще бръкнем в тая база, която се казва ето по този начин. Аз ще кръсти само game. Аре бе, пич. Добре. Когато човек много се увеличи размера на шрифтовете, за да виждат всички като вас, почва да става, да не може да пише. Добре. Само това ще направя и ще видите. Така. В момента в ето тоя сървър за база данни ще бъде създадена нова база данни, която ще се нарича не model game, просто game. И когато кажем save changes, тогава първо ще се създаде база данни. Днес ще се създадат всички таблици, които са реферирани от този клас. В случая имаме само една таблица users, а може да имам повече от една таблица. Юзери, игри, типове игри, нали, награди, achievement и т.н. Така. И ще бъде инсъртнат един запис. Дайте да го пробваме, натискам Ctrl F5. Това ще забавя. Защо се забавя? Защото в момента се създава чисто нова база данни. Т.е. има create database операция. Създават се файлове, в тях създават едни индекси, работи, дъра. И това приключи. Първия път това беше бавно. Ще го стартирам втори път. Втория път ще бъде много по-бързо. Защо? Защото тая база данни вече има и моята програма се свързва към нея и изпълнява операцията добави един ред в таблицата users. В момента може да си добавим и Ченаков е постигнал 500 точки. Ctrl F5. В началото се бави, защото гледа, има ли тая база, в нея има ли тия таблици, я да видя, аз имам ли промени. Това е заради те наречените миграции, защото много често ви правите базата, работите и ви хрумва нещо ново. Аз трябвам паза държавата на този за. Ко прави? Нали? Имаме го, работи, обаче трябва да добавим нова функционалност, трябва да има държава. И отговорът е, какво правим? И отиваме в този клас и добавяме държава. След това правим едно нещо, което се нарича миграция. Т.е. прехвърляне на старите данни към нов начин на представяне на данните. Нямам време да разказвам за миграции, но да знаете, че те съществуват. Сега, отиваме само да видим какво се е случило. Имаме нашата инстанция на Database сървъра, която се нарича MSQL LocalDB. Това е Database сървър, примерно. Той може да е при нас локално, може да е в интернет, на друг компютър. В него имаме три бази, ето такива, блок DB и не знам си какво. Ако дадем тук рефреш, ще видим, че от някъде се е появила още една база, която се нарича Game. Виждате ли? C-Sharp е създали. Ние нищо не писахме. Един ред код не сме написали за това. И в нея има една таблица, която се нарича Users и още една, която пази
промените върху базата, т.е. наречената migration история. В users, вижте какво имаме, като колони имаме ID, primary key, имаме name, което е string и score, което е big int. Сега в базата данни не е long, big int е. Така, казваме select, plug и виждаме, че имаме точно това, което добавим. Ето с това ви показах тъй наречения код first model. Наистина много просто. Може да направим няколко класа, които са навързани. Нали? Примерно, юзера си има държава, държавата си има код, country, код, България, Русия, да кажем, и подобни неща. Нямам време за това. Изтече ми времето. Просто иска да ви покажа, че с две думи, ORM технологиите са нещо, което ще ви спести много работа, ако някога правите приложение, което бърка в ползва данни. Просто казвам. Било то веб приложение, новинарски сайт, блог, игра, както видяхме, или някакво друго. Или ако е мобилно приложение, на вас ви трябва бекенд, къде е това мобилно приложение и се записва данни. Отговор е в база данни, плюс там ще ви трябва някакъв REST сервис интерфейс, с който да се чувъркат тия неща. Насякъде това в тези случаи са и полезни ORM технологиите, има и за PHP, и за Java, в Java е Hibernate, в PHP е Locker, ORM и така нататък. Въпрос ще има от зала. Въпросът е дали базата данни не се пази в кеша на телефоните. Това, което питаш, се нарича локална база данни и да, може да има, да кажем едно чат приложение, може да пази историята локалната при теб, но понякога, да кажем Facebook чата, пази на сървъра някъде си там с облака. Така че това нещо би било локално. Знаехте ли, че във вашия уеб браузър, Chrome, има база данни? Искате ли да ви покажа? Тя е вградена, тя е тук. SQL Tutorial. Сега ще отида в един туториал на Vetriscus, SQL, нали? И тук ти обясняват. Select звезда from customers. И вижте това нещо. Изпълнява SQL. Откъде ги вадя? Сега ще ви покажа. Ето тук имаме, знаете ли, има един tab Resources. Само да го видя. Application. Web SQL. Виждате ли го? Той сайт си е закачил база данни. И си има таблици с данни вътре. И ви може да пишете SQL команди от сорта на Select звезда from customers. Това се поддържа на всякъде, където има Chrome. Например, в Chrome на мобилния ви телефон или таблет. То го има. И може да напишете C-Sharp приложение за вашия телефон, което чувърка в ето тези таблици. Така че базата данни са нещо, което е влязло толкова много на всякъде, че то е fundamental knowledge, даже че служителите получат, защото да може да се направят справки, които ги няма, които програмистите не са ги направили. Добре, други въпроси. Надявам се да ви е било интересно. Тук е... онлайн въпрос или? Откъде? Ние се стримваме. Стримвате към къде? На страницата на Spacer. Ами, айде да погледнем. Някой може ли да ме насочи? Да. Във Facebook Spacer? Аз погледам, няма. Еми, щом няма, значи явно... Еми, надяваме се хората, които нас слушат, са съсетили да питат нещо. Ще се радваме да ми отговорим. Иначе, ORM технологии, нали ви казвам, има насякъде. ORM, Technologies, Java, прямо PHP, Ruby, ако напишете и така, ще намерите готови такива неща. Ето ги, софтуерите, да. Това не е от вчера. Това са продукти, които правят тая работа по един или друг начин. Да кажем, CakePHP е един от фреймворците за веб приложение върху PHP и той си има негов си ORM. Laravel си има ORM, наречен Eloquent, който е приличен на Entity Framework. Ако пишете, да кажем, на Java, може да ползвате ActiveJPA, например. Или Hibernate. Добре, да не ви губя повече време, надявам се ви било интересно и един ден ще се сетите за това нещо. Какво беше то?
примерно в Django-то много се ползва ARM-а, там е код first approach и така. Еми, стига толкова. Аз приключвам темата, за да съберем времето.